Здравейте, дами и господа, аз съм Тунок. Чакай да видя дали почнах да снимам. Да, знак. Чакай да гледам от колко време снимам така. С мен е... Чакай ти видя името. ZIG213 там. Какво бе, аре, но пи пи едно в едно, бе. Не, бе, не, стига, не. А! И там бия на F5. Стига, бе. Дай тук ха, какво представлява. Имаш късмет, че няма ПВП и че има вещица до тебе, която искам да убия. И ми пусна от тъпи айтъм. Я стой там, че има мерник на хака и ще пръсна. Няма лъка. Ти иди, за малко да ти набия хета. Аз имам доста добър енчант на лъка. Къв път? Няма ръдни още малко вляво. Това е дясно. Чакай, че някой ми писа. Фуе! И разговор при малко да си го забравя веднага. Кое? А, добре, мерси, че го забрай. Кое бе? Нещо. За слаковете диаманти и легендарките и че спечели от PvP имаш на всички онери и нещо си там скайпа ли? И да, че... това искам да забравиш. И че... и че... какво още... И си победител на там на ивентите и че не искаш да станеш админ, че си тъп и че си много грозен. Ай, че си смотан! Що банна? Аре, банни, бе. Чакай само. Така. Така, Боян, Мил. Не, Мил не е на линия. Красимилир, Бонни, Сафо. Добър, Мартин. Добре, някой не е на линия, имаш късмета. Аре, фаниме, бе. Аре, бе, ботер, фаниме. Чакай да погледам къде си. С хака, нали? Разбира се, че да. Видяхта. А, майко! Това би беше зомби! Да, видях. Майко! Как изпиштех? Ба, викам, бах, то много близко е човек, само се обръщам, бам! Е, мамка му, скелет. Чакай, изтървах този поглед, пак ще включа хака. Какъв ти е хака? Батал 3000. Вот, ти някакви непознати имена на хакове знаеш. А? Тири, тири, три крипър, двама и не ги видях хубаво. Три скелета! Два, чакай, че паси едно зомби. Тири, как ще умра с легендарките? Аз нямам още няколко хиляди стака. Еми, ти като имаш... А, пак ти скелетите, бе, човек! Какво бе? Кома удрава? А, мелет. И аз си облека цялата броня. За какво ми праща ще пъла? Че да е при тебе, да те пази и да те заколя. Не, сега чакай, тъпа. Тъпа. Ааа, бегай от мене! Как е? Хилпни! Не мога да хванеш. Ха-ха. А, не, ти си точно зад мене. Ааа, стига. Чакай, искам да убия то скелет. Да, или мен искаш да ме убиеш. Стига, бе! Май, виждам къща! Спасен съм! Умри, бе, тъпо зомби! Аре, лами, бе, аре, бе! Аз ли? Да. Не! Не! Стрелям по зомбито! Да, бе, бати ти! Ох! Ох! Още е зомбита за тебе, спокойно ще ги убия. А, е това тук е друга, ти си близо до ПВП арената ми. Тя точно е тук. А, не мога да стигна до къщата! Човек, ела ти покажа. Първата ми ПВП арена, която огрифиха. Аре, хвани, ето е тук, даже и оунерите си играеха, обаче... Ого, откъде сте спават си, бе? Спаунер ли има? Ела ме хвани, бе. Не, няма. И пак са огрифили. Ега ти, аз ги знам кои са ги огрифили.
Стига не ме убивай, стига сега не ме убивай. Окей, най Никсон тинтирминтири, тинтирминтири. Беги от мен, че съм с хака. Ти беги от мене, че съм с натуралки. С задника съм. Обаче не. Айде, беквай са. Значи хубаво да оцелявам, че ти си една легня. Нехо. Фу бе! Къде си? В една къща съм. Бах ти тъпя сервер, човек. Я напиши нещо в чата. Оро, ами що не поискаш да ти дигнат ранка? А? За какво не поискаш да ти дигнат ранга? Това ранговете са модератор, такова, ютубър, юзър, оунър и коунър. Добре. То става безсмислено. Ютубър е единственото смислено. Което никой го няма, защото никой не снима. Аз снимам. Добре, изчакай да направиш 250 субскрайбера, което е невъзможно за тебе. Това си ти... Аз съм с фалшиви профили. Някъде около 300 гледания на клип. Точно на този клип в този сервер. И мога така лекичко да се снижат на тебе, да ти дадат права. Които май са никакви. А ти ще ми... Аз съм в хомето, чакам те. Аз събирам дърво. Сериозно, аз имам дървар за тая работа. Той живее точно до мене и ме построи хомето. Кой? Един дървар. Той сега не е скайпа, обикновено допре 10 минутки играехме ние двамата. Набрам ми 5-6 стака на обработено дърво. Аз разбира се, ме построи хомето с те 5-6 стака дърво. А тук има ли привейт? Да, слагаш табелката и си готов. Да, бе! Нищо не пишеш. Да, бе, знам. Дебе. Така е в доста сервери. Тъпнеш ти остат диамантите. Където ти ги откраднах от тебе. Как така? Я беше чест, че нямаш два стака диамантини блока. В кое от всичките честове? Фония малки. Сетих се за кой ми говориш. Ое, привате. Реном фенове. Чакай. Това просто рекламиране на сървъра, да знаете, дами и господа. И да ви обяснявам още малко за това. Това сабскайбъра, дай ми господа ги наричаш. Опа, видеото ми се качи и ето ти и гледай, опа, чакай. Гледай и се наслаждавай, скъпа. Айде, що ми искаш едно в едно, ще има едно в едно. Аз съм здрава. И здравейте, дами господа. Еба си якото качество, ма. Къде си ла женски? Не говори такива неща, защото тук снимаме. Къде съм на... Така. Тук да чупите, вижте са. Вау, здесь съм бутон, бам. Ма аз не искам така. Много ясно. Вие си го разгледате. Я тук моля да лета. Тука няма такова залетене. То всъщност има много пуги, но няма такова. Не имам предвид, аз съм с хака и мога да лета. А, ако разберат всичките... А, не мога. То само един онер е нужно. Аре бе, нали го изключи, бе. А? Нищо.
То мене ми мислят за Хазуми Хак. Тиво на теб ще мислят за X-Ray. Ти ди на половин сърце остана. Къде си, Лео Мануел? На? Къде си? На едно место. И така ще решим проблема. Давай. Тво? Прими ми топата. Кога? А, yes. Мога се разхождам в чужди рази. А? Тук тоя дървара си направи резиденция, ме изпъди от собствената си резиденция, която аз построих всичкото. И ти си тъп, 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 тъп. Що? А? Що така? Да те зашемета са с меча ли си? Вече му знаеш името много добре. Не, много го знам. Много добре му знаеш името. И то, че това името е... То, че това ще стане. Аз съм на Warp Food, сам да ти кажа. И сега то тръпах. То нема пипи там, нали знаеш? Не знам. Виж как се прави с един удар. Нинджа Таваньо. Аре, пази са, бай. Нинджа Таваньо, Нинджа Таваньо. Удвявам. Е, остави кравите да взимам кожата, моля те. Аз ще ти дам после ретурното. Добре. А къде имаш това меч? Вече ти казах, от един от овнерите. Кой? Не му помня името. С него той ми даваше и материалите за PvP арената. Знаете кожата. Искаш кожа. Да. Аре, че ми се хаби меч от тебе. Беги от мен. А така. Беги от мен, че ми се хаби това, бе. Ти мога от Тулса да си вземеш меч пак. Откъде? Кит Тулс. Или го махнаха, не помня. Я как спишам, че нема. О, това си изключвам хак. Вау. А я си вземах и натуралката. Ще ти пуска по 10 кожа със удар. Разбрали? Кога? Ще ти пуска натуралката ми с по 10 кожа. Само гледай дали има... Изключвам си хак, ето изключи го, дами господа, виждате? Не имам хак вече. Не, натуралката си ми я взели. Взели са ми натуралката. Кой? Само броните натуралки са ми останали. Какво е това натуралка, бе? Всички възможни енчанти на едно върху един предмет. Добре. Прави си един кожен сет. Нищо. Не следвам хубаво, мати. Ми тоя клип малко дълго стана. Чакай малко, ще ти отговоря са. Ами това беше за този тип и чао от мен. Бай.